Здравейте, приятели! Започвам моя нов влог на много красиво място. Намираме се на 41-я етаж с моя приятелка в един Starbucks с страхотна гледка. Сега ще ви покажа малко повече. Вижте небето, изключително красиво! Вече съм вкъщи, часа е 5:44 минути и съм решила днес, нали, да приготвя една супичка за пръв път. Вчера купих от интернет тези пелмени, манду, специално за малки деца са направени, надявам се Лия да ги хареса, и ще направя една супичка съвсем проста. В нея ще сложа яйце, морков и лук и чесън. Вече съм приготвила и бульона, който ще бъде от морски дарове, както съм сложила морковчето. Остана да сложа яйцето и тези пелмени вътре да врат. Супата е готова, но все още е много гореща, затова Лия протестираше и по нейн маниер легна на земята. Но мисля, че разбра, че трябва да изчака малко. Еди тръгва. Чао-чао! Бай-бай, Лия! Бай-бай! Желаеше да седне на стола за възрастни и това е положението. Напоследък иска така да се храни. Обаче нашата маса е малко височка за нея. Явно това не е проблем. Започваме с любимите ни моркови. Яйце. Кенчана, тъгала! Горещичко е още. Гладно бобче. Здравейте от петък. Днес времето е почти като лято. Вижте колко е слънчево и приятно. След репетиция отивам на грижа за скалпа, но мимо малко време, затова мисля да разгледам какви есенни дрехи продават в близкия мол. И след това ще отида и ако мога ще ви заснема малко повече и вие да разгледате заедно с мен. Магазин за плодове. Тук на доста добри цени бях забелязала, че продават. Ето вижте. Мандарини за 5000 вона. Мога да взема едни за Лия, когато приключа след това. Тук има Ивен Хол. Дрехи с намаление. От време на време посещавам да видя какво нещо ново са изложили. Примерно аз много харесвам този коралов прасковен цвят. Това струва 19 900 вона. Да видим какво има и вътре. На New Balance този модел са доста разпространени в момента маратонките. Забелязах нещо, което ми хареса на Tommy Hilfiger. На зимата мекичко свитчерче. Тези са на Champion. Продават якета. Добро утро от събота. Нашето учено бобче подрежда буквите от английската азбука. Това е една много добра покупка, която съм направила от AliExpress.
Busy Book се нарича. Мисля, че съм ми я показвала. Тя харесва да си играе с нея и да лепи стикерите. И напоследък доста умело на правилните места ги слага. И закусваме кисело мляко с хлебче, нещо съвсем простичко, а малко по-нататък за обед ще направя. В 11 часа днес аз ще тръгвам, защото имам концерт в един по-далечен град, така че тя ще бъде с Тати. А ще ви взема с мен и малко ще ви покажа кадри от залата, от самия град и така нататък. Ето, My Busy Book се нарича. Дава мама Олю с хлебче. Олю е мляко. Дай. Лапай. Каква? Иска, тя иска. Добре. Тя иска. Ам. Лапай, де. Да. Смешко. Да. Да. Смешки правиш ти. Ам. Какво правиш? Хайде, лапай го. Ам. Браво. Още? Напоследък думичка, която казва от българските е окей, окей, още? Иска още. Добре, мама ще даде. Продължаваме с калинките и с формите. Даже на мен ми е интересна тази книжка. Препоръчвам подобни на хора с малки деца. Мисля, че много ще им харесат. Много хубаво се занимава. Тази зала, която се намира на Сонгдо, ми е една от любимите, защото доста красиво са я построили. Прилича ми на концертната зала в Лотте Хол, близо до високата кула. Тук е много приятно направено и звука, акустиката е добра. Да ви покажа гледката от туалетните. Днес е изключително слънчево, ето е така. Когато човек ходи на туалет, може да се порадва на морето. Сега се намирам в лобито. Тук е почивното място на нашите колеги. Ти са така дълмока. С моите колежки излязахме на разходка малко, защото времето е превъзходно и решихме да седнем в едно кафене. Избрахме този ванилов кейк и аз взех едно балча иншпено. Игунен ванилла кейк. Кригу? Копинен води? Кня американо. Санми. Санминен американо. Оранжи санбиран. А, оранжи санбини. Кажусея. Виега чо пудин катун. Джелли катун гонга. Ома, йоги аяес попуэджи. Попо еджа. Ама, мама, попо, яки попо еджа. А! Ома, попо. Ала, апуда, лияя. Още едно включване от мен. Днес сме неделя.
почивам си вкъщи след свирането в църквата. Лила успях да я приспа чак в 3:50 след обеда. Винаги уикендите не желая да спи. Може би причината е, че иска да си играе малко повече с мама и тати. И последното нещо, което се сеща, е да заспи на обед. Но когато успя да я приспа, тя спи около 3 часа. Вече минаха 2 часа, в момента 5:50. Изхвърлих боклуци, прибрах малко, след това се релаксирах час и нещо и вече изминаха 2 часа откакто спинка и мисля да се организирам и да се изкъпя, защото напоследък тя заспива късно вечерта, 10:30-11 и в тези часове вече аз се чувствам изцяло изтощена и нямам особено сили вече да се изкъпя и тема нататък. Искам да ви споделя нещо, взех си този крем на Авен за лице и тяло, лосион го водят. Поне аз мисля, че това е причината. Откакто го ползвам 1-2-3 седмици, започнаха да ми стават постоянно някакви пъпки. Ето тук на брадичката, сега ето тук ми е станала, тук под веждите, тук на веждата, на носа ми беше станала. И имам чувството, че този лосион не ми влияе добре. Ще ми е любопитно, ако някой от вас го е ползвал и имал подобен проблем. Дали съм само аз така или действително има хора, които не им влияе добре лосион на Авен. Това е едното нещо и друго какво да ви кажа. За сега това е. Няма друго. Изненада. Так му щях да влиза да се къпя и бобчето се събуди не само 2 часа спинка. Защото стана тъмно навън и може би е видяла, че мама не е при нея и се събуди да ме викаше. Да вечеряме вече. Добро утро, приятели. Понеделник сутрин сме. Решила съм да мина покрай един Starbucks. Много открили сте го близо до нашата работа. И любопитно да разгледам. Поръчах си дрип кофе. И един скон. Успях да си сменя мястото с по-добро. Едни хора бяха тук седнали, но станаха. Много по-уютно местенце си взех. Дадаха ми ето това кафе, за да го пробвам като бонус. Към това, което аз бях си поръчала. Доста кафе ми се насъбра. Вижте, по произведение на изкуството има до мен. Да ви покажа нещо интересно. Playmobil с Starbucks. Много сладки фигурки са пуснали напоследък. То забележете в коледна, зимна, нали, есенна. Есенни неща. Това е много сладко, но мисля, че са скъпи тези. Плюс 4 годинки ли е, когато порасне, мисля да я взема нещо подобно. А вижте, това термосче, розовичкото е супер сладко. И чаша да ви покажа нещо по-интересно. Кафето, което предлагат. За обед сме се срещнали с Вики. И ще обядваме. Въпросът е какво? Има много неща. Има неща, да. Мара с алкохол. Много кухам, да. По мен се ядеше нашия голем. Да вземем такъв? Да. Да вземем един такъв? Айде, натискай. Натискай. Там ги. Тук и целите са прилични. 13 000. Да. И какво друго да е? Може да вземем. След като сме в Сайгоксо чип. Да. Със сигурност, само че аз не знам разликата. Изглеждат ми еднакви. Ти лютиви неща ядеш ли? Мара, не знам как ще да е. Да не е много. Май ще е доста люто. Мара ще е доста люто. А то месото ме е различно? Да. Месото е различно. Аз месото нямам. Оригинално може да е. Ако искаш. Добре, от това най-първото. Това е най-стандартно. Да, стандартно. Стандартно. Добре, избрахме. Двечки, чума. Нещо друго? Нещо, ако има мъничко ми се ще, ама какво мъничко ще? Може би от тези техроуца, това е голямо нещо. Не, тете. Това е най-скъпото меню. Това може би е най-скъпото меню. Да, 49 000. Шурю, а не. Не, днес ще пропусна. Тези са, че пържени вътре, да.
ми или спринг рол или чачо, което ти хареса. Чиги буги, чиги манду. Това май ми изглежда по-вкусно. По-вкусно, да, и на мен. Да, от него. Айде. А, така, тамки. Окей, чумун. Чумун. Вот искам. Чумунаги. Чумунаги. Готови сме. Добре. Сега какво трябва да дам? Сега сме на кафене и пак поръчваме. Дигитализирани сме и само на екрани поръчваме. Айде, няма да сменя. Мислих да се взема олд милк, ама няма. Да, това е пак подсладител. Да, това е нещо без калория, който е надинта. Без калоричен подсладител някакъв. Да. Какви са тези неща? Това не знам. Бред и бальсутом. Продават ги в такова термосче ли? Бутилки, да, да, да. Е, то е за навън, когато сигурно си. Не, да, това е. Моята чаша си има очички. Много е сладка. Изглеждат очудени очички. Ето така изглежда кафенето. Ние сме на втория етаж и няма почти никой, което е супер. Оп. Здравейте, пак се включвам от ресторант. Днес сме с Лиз. Много отдавна не сме се срещали с нея, но сме заедно по специален повод. Всъщност днеска съм решила да дам на Лиз чантата, която направи баща ми. И го кабан, они кабан соеди. Уряпа мандангоя. Уау! Епая? О, много по. Уриго сюда кабанг сайдзе, только ты сайдзе. О, писта. Да и петали, но мухарионга шипоннэнде. Энджи, онни стайле мачул кот катэ гачигу. Чай мандарчо. Иго ба, ане шинапан лук иркэ бу. Уа, ноу еппуда. Токтаги ики бучил су иссэ. Кока, мэнджи и аз имам подарък от Лиз, това сладко патенце, което тя казва, че прилича на Лия. А ти че Лия, та има своя ока. Пьозам ба. Так е агите. Егите, ванчо тук е. Да, му кияло. Това е ключодържател, че може да слага на джантите. Киринка тънга джо. Или ки кормен де. Да, му кияло. Хмала е онни. Гледахме вече, за да си купим някои неща, малко на шопинг и виждам тук тези две кученца, които са много сладки. Те са като кукли и как стоят. Чича чакам го, джо, ирики камани инън ге. Това е магазин на Dyson. Разглеждаме в Zara какво предлагат. Ооо. Иго е пъгета. Де уши чайпта. Кроп, кроп е юнида. Уайд пази едага кроп, мо. Ауто, анименен кроп, мен ту мен. Игонен адатагетта. Още интересни модели разглеждаме в един друг магазин. Аз взех една жилетка и Лиз сега разглежда една много приятна, мекичка и интересен дизайн жилетка е това. Тук имат много такива свежи и приятни цветове, като цяло наблягат на жилетките. Аз не нося много жилетки, защото ми е трудно да ги съчавам с други дрехи, но според мен е едно зимно полутъничко под жилетката. Също това е много сладко. Видяхме една много симпатична чанта и говори, майка. Тега това е може. 109 000. Чантата мъничката тази е 99 000. Много ми хареса този дизайн, ще го потърся в интернет евентуално да си я взема. Аз избрах тези обувки за концерти специално, мисля, че са много удобни. Пробвах, той показа и други цветове, които имат. Те са като балерински обувки, много-много сладички. Игото пляна ги танде, нанен иго кейнджогро, топо да роз. Изпратих Лиз, тя отива вече по нейната работа и аз мисля да се прибирам. Нещата, които купих са едни обувки за концерт, ще ви ги покажа вкъщи и една жилетка. Също ще ви ги покажа, ако не успях да ги обуя и да ги облека за вас. Ще
ще се прибирам вече и до малко. До скоро ще ви покажа бобченца и с това ще завършвам видеото ми. Тези софи са ги направили изключително удобни, без малко да заспа, докато си гледах видеото. Но се сещам, че трябва да се прибирам, защото бобченце Лия много скоро ще се събуди към колата. Да се прибираме към къщи. Надявам се да не се задрил си пътя, защото наближава вече 4 часа. Скоро хората ще тръгнат от работа към къщи. 5-6 часа и ще стане задръстванията. Така и очаквах да забравя къде съм си паркирала колата. Трябваше да направя снимка, но не го направих, затова трябва сега да потърся на таблото къде ми е колата. Аха! 20N. Добре. Ще трябва малко да повървя. Тук сме 8M. Значи малко по-надолу трябва да спървя. Успях да се ориентирам в лабиринта на паркинга и си намерих колата, приятели. Тук е огромно, наистина си е огромен паркинга. Обувките да видим сега. Тя всичко мисля, че е за нея. Уа, уа! Това е за мама. Отвори ги. А! Лия. Лия, коя? Мама. Обувки за мама, а за концерт специално си ги взех. Защото едните ми обувки за концерт, които ползвах, нисичките, ще наложи да ги изхвърля, много дълго ги използвах и ги изкалях. Да, виж колко са важни. Чакай, ще ги обуя сега. Отвори ги ти. Ти се справиш добре. Извади това. Аха. И още и това извади. И вътрешното. Насам. Пост. Те обратно. Не, възможно да. Много лесно. Опала! Много хареса Лия на мама обувките. Сега ще ги обува. Какво? Какво? Добре, давай, обувай ги. Ау, епая! С това ще приключваме видеото. Надявам се да ви е било интересно. Това видео беше доста разнообразно, с много срещи. Мама, я обува. Да, Лия обу обувките на мама. И така, до тук. Чао, чао и до нови срещи, приятели!